Благодаря ви, госпожо председател, уважаема госпожо председател, уважаеми министър Кацаров, уважаема госпожо Танасова. Много пъти съм си позволявал от тази трибуна да моля хора, които нямат представа от нещо, да не влизат в него. Наистина, вие сте били министър на здравеопазването с цялото ми уважение е към вас и предполагам, че това е причината. Но, Мога да ви кажа моето професионално мнение. Аз съм го казал на доктор Кацаров. За така наречения единен портал. Този, който го е правил, си е оставил там ръцете. Отворете го, разгледайте го. Аз го разглеждам всеки ден. И с доктор Кацаров сме го коментирали. Да не говорим за една платформа, на която попаднах в една от общинските болници за учителя на COVID. Тя е платформа електронна, която е свързваща между болниците. Там пък какво чудо е? Там какви неща са написани? Това са меки думи, които казвам, оставил си ръцете. Това не е информационна готовност, която се предоставя на нацията, на този, който се интересува. Това не е начин нещата да бъдат представени пред хората. Има много по-сериозни начини. Ако искате, отворете немските платформи, отворете френски, италиански платформи. Вижте по какъв начин са структурирани. Тогава ще ви стане вероятно ясно, без да сте лекар, разбира се, и специалист, какво значи истинска и полезна за нацията информация. Благодаря ви, госпожо председател.